Така казвам добър ден на професор Минчев. Здравейте. Който наблюдава демократичните процеси в България от самото им начало. Аз само ще направя една кратка хронология с въпроса след това към вас, дали сте виждали нещо подобно до сега в България, пък и не знам, може би някоя друга държава по света. Всичко започва с един юмрук на президента преди 2 години, обявявайки останалите институции за институции пълни с мутри и мафиоти. А след това видяхме как воюва президентство срещу парламент и прокуратура. След това арест незаконен на бивш премьер. След това две партии, ГЕРБ и ДПС, които се обръщат срещу главен прокурор и изведнъж започват процеси срещу този главен прокурор. След това главен прокурор, който казва, че ще изхвърля политически боклук, и негов заместник, който го дава на прокурор. И даже не знам дали има институция, която да работи по някакъв начин с друга, защото и прокуратурата и МВР са скарани. Така че кой кого ще разследва и как ще доказва, и това не е ясно. Какво до сега имали ли сме такава ситуация в тази държава? Добър ден на всички. Такава ситуация не сме имали, въпреки че може да бъде направена аналогия с политическата криза от преди 30 и малко повече години, когато в България започна прехода от рухналата комунистическа система към демократична система, когато всъщност имахме подобна блокада на политическата власт в началото на 90-та година, извинете, към края на 90-та година, но която блокада беше относително бързо разрешена благодарение на качествено политическо действие от страна на участващите в политическия процес тогава фигури и партии. СДС, което беше радикалната сила по този въпрос, беше оглавявано от хора с доста по-голям интелект и с доста повече разбиране за ситуацията, отколкото днес тези, които претендират да бъдат осъществяващи промяната. Поради което тогава можаха да направят правителство на Димитър Попов, едно програмно правителство, което всъщност не реши проблемите на противопоставянето между статуквото и промяната тогава, но изведе страната от политическата криза и даде възможност на практика 10 месеца по-късно да бъдат проведени нормални избори, на които тогава СДС с подкрепата на ДПС пое властта. Накратко припомням тези неща, защото пак казвам, аналогията е повърхностна. И най-важната две разлики има в ситуацията. Първата е, че в момента имаме дълбока политическа институционална криза, не на някаква преходна система политическа, а на съществуващата демократична политическа система в България, която показва, че е повърхностна, а зад нея на практика се развива една пирамидална олигархична връзка между фигури и интереси отзад кулисието, свързани с руски мафиотски интереси в България, от една страна, и политически институции, които от десетилетия са много сериозно и пряко зависими от това зад кулисие. И на второ място разликата с 90-та година е тази, че начело на политическия процес в България в момента са в преимуществен план хора, които нямат политически опит и знания и които не желаят да ги придобият по пътя на осъществяване на това, което те наричат промяна. Понеже споменахте руски мафиотски стил, ще добавя още нещо, което пропуснах от началото в анонса. Те са толкова много събития, но не по-малко брутално. Гръмна бомба до колата на главния прокурор. И такова нещо не е имало до сега. Добре, а как така се получи, казвате, СДС, хора, които са живели в крайна сметка в социалистическия строй, до голяма степен не са видяли опит на демокрация, учили са в движение. Как така тези хора тогава са били далеч по-подготвени от някакви по-млади хора сега, които би трябвало даже да са забрали какво е тоталитарен строй, какво е да няма демокрация. Как така? И защо сега млади хора, даже и тази сутрин гледах представител на ДБПП, Панев говори, Борисов, ако не подкрепи втория мандат, нали, може да го арестуват, ако подкрепиш имунитет. Подкрепяха
Бойко Рашков с някакви такива... Как се получи така? Нали трябваше да вървим напред, а не назад? Не бих искал да давам персонални оценки, тъй като първо те няма да бъдат ласкателни и второ не е това целта на разговора ни, но през 90-та година, въпреки че в СДС имаше много силно крило от радикали, българската политика винаги има психологически радикали, които искат всичко или нищо, но не могат да кажат какво е всичко. Тогава имаше и интелигентни, уравновесени, разумни хора, начало с Желю Желев, мога да спомена и други имена, които все пак разбираха, че трябва да направят конкретната ситуация, определен компромис, за да се придвижи политическата криза напред. Тези, които искаха да се задълбочи политическата криза и да се отиде директно към революция, на практика не си даваха сметка с какъв ограничен потенциал разполагат, тъй като България не е нито Полша със солидарност, нито Чехия с Харта 77, и българската демократична опозиция прохождаше тогава. Тези умерени, интелигентни хора в СДС разбираха това, поради което разбираха и необходимостта да се правят определени компромиси, които бяха стъпки по посока на поемане на политическата власт от алтернативата на комунистическото управление, именно СДС. В момента в редиците на така на реформистката или коалицията на промяната, ние нямаме очевидно хора с подобно качество, с много малко изключения, които, хора, които не са в водеща политическа позиция, очевидно. Имаме хора, като господин Панев, когото споменахте, които не са в състояние да гледат на процеса по друг начин, освен с черно-бели очила. И това в съчетание с факта, че днес ние нямаме просто криза на една отмираща система, както тогава беше комунистическата, а имаме криза на демократичната система, тъй като нейните институции на практика бяха изпразнени от съдържание, не само от процеса на олигархично управление в продължение на десетилетия до преди 2-3 години, когато започнаха протестите, но и в самия процес на тези протести, които показаха, че коалицията, свързана с промяната в България, няма нито социална сила, нито властова сила, нито интелектуален потенциал да направи необходимите стъпки към коригиране, към реформиране на българската институционална и като цяло демократична система. Тези фактори обославят именно задълбочаването на политическата криза и нейния, вече нейния преход в много съществени аспекти към институционална криза, към криза, заплашваща от разпад самата политическа система. Сега изкуствено ли се опитват да разпуснат пореден парламент? Защото отново се чуват всякакви оправдания защо не може да има редовно правителство. Чуват се и всякакви всевъзможни от всички преговарящи страни. В случая не мога да отлича някой, който се държи постоянно отговорно или добре. Всичките от преговарящите страни поставят някакви безумни ултиматуми, с които другите не могат да се съгласят. Изкуствено ли пращат поредния парламент в небитие, в мин? Какво целят? Не бих употребил понятието изкуствено. Тук имаме две страни. Едната страна, страната на ГЕРБ, на Бойко Борисов, на ДПС, на БСП и изобщо партиите на статуквото и институциите на статуквото, се опитват всяка една личност от гореспоменатите и всяка една институция сред тях се опитват по някакъв начин да се измъкнат от оковите на тази система, която са обслужвали на власт в продължение на десетилетия. Тъй като тази система се намира под изключително мощен външен натиск, най-после, и поради това тя не може повече да бъде възпроизвеждана, не може повече да съществува. Тя трябва да бъде променена. Въпросът за тези хора от страната на статуквото е как тази система да бъде променена без да ги повлече, без да ги изпрати в небитие. Това е тяхната дилема. Дилемата от другата страна, дилемата на промяната, е в това, че там не съществува нито политическо знание, нито политически опит, който да показва чрез какви стъпки, няколко поредни стъпки и степени,
те да поемат реално властта в страната в една комбинация от мерки, които са демократични по своя характер и които няма да доведат до сгромолясване на политическата система. От страна на така наречената промяна се играе само един елементарен рекет. Ето рекета. Първия мандат няма да стане, защото вие не сте еди какви си. Втория мандат ще стане. Ама вие сте втори. Вие имате само 60 депутати. Ама вие нямате подкрепа. Нямате възможност да. За коалиция извън съществуващите в момента в парламента формации. Но рекета се играе. Ами нищо ние нямаме, обаче тъй като примерно ГЕРБ и ДПС няма какво да направят, няма къде да ходят, те ще ни подкрепят. Това е елементарния рекет. Ще подкрепите наше правителство и ще правите каквото ми кажем, защото нямате друг ход. За съжаление, този рекет не може да проработи, тъй като той е самоубийствен за тези, които би трябвало да се подчинят на него. И именно поради това казвам, че за да можеш да направиш промяна от този мащабен характер, трябва да имаш повече интелект и да имаш може би и повече опит, въпреки че опита се придобива в процеса на политическия живот, за да можеш да постигнеш това, което искаш на няколко стадия, с няколко стъпки. За сега това не се случва. Да не сме пък обречени на този разпад, защото това са партиите, други няма. Това е президента. Няма. Сега тук фактора на президента, който иска максимално да се възползва от ситуацията и максимално изостря дилемата на съществуващата ситуация, защото за него рухването на политическата система е основна политическа цел. Той иска да превърне българската политическа система в повече или по-малко прикрита авторитарна еднолична власт в своя собствена полза, за своя собствена употреба, поради което той насъсква, той стимулира, той оперира зад кулисите целият този процес, който води до блокада след блокада след блокада, вече пети пореден парламент. Разбира се, не можем да свалим цялата отговорност на президента, тъй като около него вече са се скупчили всички тези, на които той показа юмрук преди 3 години, през юли 20-та година. Всички значими олигархични фигури, които напуснаха другите политически прикрития, които употребяваха, включително ГЕРБ, отчасти напуснаха. И сега са около президента и за тях тая ситуация е изгодна, тъй като от една страна тя им дава някакъв шанс за оцеляване, а натиска върху България и върху българската политическа система отвън е олигархичната мафиотска система на руски квазиимперски колониален контрол да бъде прекратена. Те не искат тая система да бъде прекратена, тъй като тя съществува с тяхно пряко участие и в тяхна полза. Те на практика биха желали тая система повече или по-малко да оцелее и те правят всичко възможно, за да задълбочават тази криза, за да може системата на политическите отношения в България да премине към повече или по-малко открита еднолична власт в ръцете на президента, когато те вече биха желали да обслужват, а не към реформиране на демократичните отношения, които биха почистили България от тази фундаментална, драматична корупция, която всъщност е система на олигархично управление и биха и отворили някакъв европейски път за развитие. Но как да стане? Той, ако няма кой да го извърши отвътре, просто няма как да се получи. На практика имаме сериозен демографски проблем, сериозен елитен проблем, проблем с политическите елити, които не са зрели, поне тази част от тях, които трябва да осъществят тази промяна, не са зрели в степен, в която биха могли да го направят. Това е доста тъжно. Вмешателството в съдебната система лъсна ли през последните седмици? И България... цялата си прелест. Цялата си прелест. В България може ли да получи някога, примерно, прокурор, който да може да се опълчи, ако рискува като се опълчи да бъде изхвърлен като лист хартия? Вижте, по принцип независимостта на съдебната власт е много голяма тема и в България никой не говори за правосъдна реформа, която да адресира този основен проблем. По какъв начин институционално съдебната власт да бъде конституирана така, че тя наистина да притежава
независимост или поне автономност, както спрямо другите институционални клонове на властта, така и спрямо олигархичните, корпоративните, задкулисните интереси, които оказват въздействие и натиск върху нея. Този дебат България не се води. България се води дебата кого да махнем и как да го направим конкретно, с какви номера да махнем този или онзи. За съжаление обаче, това, което се случва с правосъдната система през последните седмици, показва, че тя е била взета директно на ръчно управление от страна на тези олигархични кръгове за сцената, които управляват България в продължение вече на десетилетия. Професор Минчев, а защо другите страни от бившия социалистически блок се оправиха? И с далеч по-малко хора като население, по-малка територия. Влязоха далеч след нас в тези съюзи, в Евросъюза, в НАТО, нали, някои от тях, примерно. Дори една Хърватия, ето, била е в щогоде такова положение. Вървят хората напред. Ние си говорим някакви неща, които може би сте говорили 90-те години отново. Сега аз искам да припомня, че картината е малко по-многообразна, не е толкова еднозначна. Давате пример с Хърватия, да, това е така. Можем да дадем примери с Чехия и с Словакия, да, в много отношения с Полша, но същевременно не бива да забравяме, че в Югоизточна Европа и в части от Централна и Източна Европа ние имаме феномена на налагане на един нов тип политически режим, който е, може да се каже, хегемонен режим с силна политическа фигура на чело, която хегемонизира политическата власт. Орбан в Унгария, Вучич в Белград. В Полша нещата не са еднолични, но там също имаме една много силна хегемонна партия Право и справедливост на власт. В България управлението на ГЕРБ в продължение на почти 12 години с прекъсвания беше опит за развитие на политическата система именно в една подобна посока на хегемонен режим. По редица причини това не можа да се случи пълноценно в България и системата изпадна в криза, включително и по външен натиск, защото за разлика от други страни, някои, които споменах, в България е много силна тази колониална система на въздействие от страна на руската мафия, руската олигархия и по геополитически причини, особено след началото на войната в Украина, нито нашите европейски, нито нашите атлантически партньори биха желали да толерират една страна, в която основен геополитически противник си разиграва коня както си иска. Кара танкери с нефти и изнас към Росенец и изнася нефтопродукти без изобщо да допуска българската държава към отчетност. Газпром хазяйничеше тук без, да, без всякакви граници. Контролира се корупцията от страна на тези външни колониални сили и така нататък и така нататък. Под външен натиск тази система влезе в криза и в момента големия въпрос е в това. Дали България ще се лашне за лошата дума, към тотална зависимост на изток и към Евразия по някакъв начин, под едноличното управление на един човек, който дойде на власт точно с протекцията на Кремъл, имам предвид Румен Радев, или България ще успее да покрие някакви стандарти на институционално политическо поведение, които съответстват на съвременна Европа и на съвременния западен свят като цяло. Благодаря ви, професор Минчев, за този анализ. Уважаеми зрители, вие вижте новините на телевизия СКАТ. След тях продължаваме.